Росен Желязков пое поста министър-председател на България в период на политическа нестабилност и високи обществени очаквания. Кой е той, какво обещава и доколко е готов да се справи с предизвикателствата пред страната? В това видео ще разгледаме неговия път до премиерския пост и какви въпроси все още остават без отговор. През своята кариера като политик, Желязков е бил министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Заемал е и най-високата длъжност в законодателната власт – председател на Народното събрание. Изборът на Росен Желязков за премиер е ключов момент в политическия живот на България. След серия от трудни преговори, той пое поста с амбиция да обедини политическите сили и да предложи устойчиви решения за страната. Дали Росен Желязков ще успее да оправдае доверието и да внесе така желаната стабилност в България? Това предстои да разберем. Едно е сигурно. Новият премиер има шанс да остави своя отпечатък в историята на страната.